Как да направиш епичен thumbnail за YouTube? Thumbnailите са първото нещо, което виждат хората в канала ви. Започваме с създаването на нов файл в Photoshop с резолюция 1920 на 1080 пиксела. Това е резолюцията за YouTube. Избираме прозрачност за фон и потвърждаваме с OK. Избираме наша снимка, най-подходяща е такава с повече емоция и с помощта на Remove Background премахваме фона. Избираме самият фон, след това позиционираме двете една спрямо друга. Прекомпозираме и трансформираме, ако се налага. И с помощта на Adjustment Levels мачваме цветовете. Създаваме нов shape с заоблени ъгли, избираме цвят, обръщаме го в Smart Object и влизаме да редактираме. Дали ще добавяме текст или други елементи, няма никакво значение. Важното е, че след това ще бъдат трансформирани като едно, тъй като вече са Smart Object. Потвърждаваме с OK, след това избираме Transform Distort, за да постигнем интересна форма. Позиционираме, след това правим един Adjustment Layer, който важи върху всички снимки. След това за разкош добавяме един Outer Glow и избираме Export Save for Web. И сме готови!